До скъпата ми жена. През изминалата една година имах 365 опита да правя секс с теб. Успях само в 36 от тях, което средно е около една възможност на всеки 10 дни. Следва списък от причините, поради които сексът беше провален. 54 пъти чаршафите бяха чисти. 17 пъти беше прекалено късно. 49 пъти ти беше много уморена. 20 пъти беше прекалено горещо. 15 пъти се преструваше на заспала. 22 пъти те болеше главата. 17 пъти се страхуваше да не събудим децата. 16 пъти каза, че сега излизаш от банята и косата ти е мокра. 12 пъти не беше правилният момент в месеца. 18 пъти трябваше да ставаш рано. 9 пъти каза, че не си в настроение. 7 пъти имаше слънчеви изгаряния. 6 пъти гледаше късните тъпи шоута. 5 пъти не искаше да си разваляш новата прическа. 3 пъти каза, че съседите щели да ни чуват. 9 пъти каза, че майка ти е на гости и щяла да ни чуе. От всичките 36 пъти, когато успях, активността ти не беше много задоволителна, защото 6 пъти просто си лежеше ей така. 8 пъти ми напомни, че има пукнатина на тавана. 4 пъти ме помоли да побързам и да свърша колкото се може по-скоро. 7 пъти аз те събуждах, за да ти кажа, че ти си свършила. Един път се оплаших да не си умряла, щото въобще не мърдаше, и звънях на 112. Явно ще трябва да те сменям, защото очевидно ти е изтекал срокът на годност.